Ето защо е важно при самия оглед на автомобил, преди покупка, да се проверят абсолютно всичките системи, модули, купе, отдолу особено, защото в повечето случаи, когато колата е над 10 годишна, има голям шанс да има сериозна корозия по самото шаси, по носещи елементи, мост, преден, заден, окачване, които ръжди компрометират здравината на метала и е доста голям проблем, когато има сериозна ръжда. Затова ние от Топ Диагностика предлагаме цялостен оглед, който включва проверка на цялото шаси за ръжда, заварки, удари, изправени елементи, проверка на двигател, състояние на двигателя, как работи чисто механично, има ли някакви шумове паразитни, които не трябва да ги има, дали духа от щеката, от капачката, има ли течове отдолу на антифриз. Проверява се антифриз, за да няма масни отлагания. Също така се проверява и скоростната кутия в какво състояние, чисто механично. Тест драйв се прави, гледа се на диагностиката, живите данни, налягане. Проверяват се абсолютно всички екстри дали работят, елстъкла, елгледала, шибидах, дали има някакви течове от шибидаха, се проверява по тавана. Климатроника, какво е налягането на фреона, включва ли компресора. Абсолютно всяко едно копче, елемент и екстра се проверява на автомобила. Ако искате да получите пълна диагностика и цялостно състояние на автомобила, заедно с ценовия диапазон, който ще ви е необходим за ремонт бъдещ на колата, може да се свържете с нас и да получите пълна информация преди да сте закупили колата, защото много често се получава, клиенти купуват, след което влизат в сервиза, дават им едни големи списъци, колата струва 7000 евро, да речем, ремонт има за 2, 3, 4000 евро в последствие, така че не се доверяйте на сляпо, взимайте решения информирано, за да не останете разочаровани.